За тях виното е всичко. То е портал към по-различен начин на живот без бързане. По-възвишен начин на усещане на света, който няма нужда да бъде анализиран. Тази седмица се спираме на едно малко място на оборище 52, което вече е разпознато като уютна спирка за по чаша вино след работа или прекрасна бутилка споделена с приятели. Зад селекцията от вина тук стоят малки занаятчийски производители, които успяват да сътворят чудеса от гроздето, за което се грижат цяла година. Голяма част от тях можете да откриете единствено в ресторантите по света със звезда Мишлен. Понеже нашите зрители обикновено се интересуват така от луксозните марки и от луксозните неща, тъй като говорим за бизнес, кое е най-скъпото вино, което си пил? Имах възможността и това може би до ден днешен е върхън в кариерата ми като работа. Работил съм в клуб в Лондон, който имаше 8000 вина винен на листа и сме работили с 800 вина на чаша. Следователно там съм пробвал неща като Петрус, Романе Конти, Марго и прочие и прочие всяка вечер. Може би най-скъпото, защото знам, че хората се интересуват от такива неща, най-скъпото вино, да кажем, че е било 20 000 паунда бутилка, това е Романе Конти 45 или 47 година. Въпреки всичко, друг въпрос, който постоянно получавам от хора е всъщност ти какво пиеш вкъщи. Аз вкъщи пия много свежи, леки вина и цената и качеството, както мисля, че на много други места, в никакъв случай не кореспондират. Много често търсенето, имиджа обославят и цената. Добре, след като си опитал толкова много луксозни вина, ако днес, например, те почерпи някой дядо от някое малко село с неговото вино, можеш ли да го оцениш или веднага така усещаш къде са пропуските? С времето започнах да неглижирам тази техническа част, която е в главата ми, защото отново едно вино, ако доставя емоция, фантастик вайн. Много често хора ми казват, нали, моето е домашно вино, най-вероятно ти такива неща не пиеш. Напротив, пробвал съм невероятни домашни вина. В крайна сметка виното е едно грозде, което е смачкано, ферментирало и то е направено именно за да създава един социален елемент на масата. И много често хората го правят толкова сложно и толкова така снобарско, което не е готино. Виното е именно е така да седнем да изпим по една чаша и да създава разговор и глъч на масата. Поръчвали ли сте храна, която изглежда много различно от това, което е на снимката? Да, всеки оставал недоволен някога, дали заради големината на порцията или заради тоталното разминаване с очакванията. Така при поредната разочароваща поръчка Дамян Илиев решава, че ще направи ресторант, който да доставя толкова добра храна, че да отговаря на критериите му. Ражда се Брутхаус. Като продължение на бранда, който Дамян развива от известно време. Влизаме в кухнята, за да видим как протича работния ден на един сериен предприемач с повече от един бизнес. Кухнята на Брутхаус и искам да попитам Дамян, тъй като това място наистина изглежда огромно, колко места е заведението и как направихте кухнята? Отвън в момента градината е около 30-тина, вътре са 24-25. Хем голямо, хем малко, хем достатъчно, хем недостатъчно в някои случаи. Кухнята я направихме поне за половин година, инвестицията е много голяма. Ние, както казах по-рано, не сме професионални ресторантьори, но идеята на толкова професионална и скъпа кухня е за мен и за хората, с които работим, е следната. Когато едно заведение става заведение и то предлага качествена и добра услуга, както ние правим, стига момент, в който стига един пик, в който почва да идват хора, почва да се развива, ние вярвам, че ще се развием. И когато кухнята не е перфектно начертана и направена така, че не може да поеме голям обем от хора,
това заведение остава на едно ниво, защото става параграф 22. Ти не можеш да затвориш да апгрейднеш кухнята си, защото имаш клиенти, но не можеш да предложиш и по-качествена и повече храна, защото кухнята не ти позволява. Затова ние решихме да инвестираме много пари в тази кухня още в началото, което някои хора твърдят, че е грешка, други са окей с това, за да можем да си позволим да дърпаме напред и нагоре постоянно. Ти преди малко ни разказа извън кадър, че сте имали доста проверки преди да започне всичко. Ами всъщност ние започнахме заведението само с доставки, защото поради финансови и икономически гледни точки успяхме да направим кухня и още някои неща. Там, където снимахме горе и градината, изискаше още пари и трябваше да мине време, за да можем да структурираме това нещо. През това време Дзами, за който говорихме, и други хора бяха тук в кухнята, имаше скетчове, реклами и така нататък, за да промотираме това, което правим. И минахме през почти всички видове знайни, дори някои незнайни проверки. Идваха всякакви организации, други за които не знаехме. Интересното е, че скоро дойдоха от организацията HEI много сериозни хора, които когато влязоха, казаха браво. Нали, така се прави, изрядни сте, провериха всички документи. Имахме две забележки, които дори не бяха толкова забележки, а бяха неща, дори които никъде не пише. Дори те самите ни казаха, че няма откъде да ги знаем. Затова те се души и казаха, ние вече поправихме въпросните забележки в кавички. И сме много доволни, защото наистина като хора, които за първ път занимават с това само от четене и от питане и от любов, направихме нещо, което дори организациите го оценяват. Започва да ми мирише доста вкусно. Аз ти предлагам да видим какво готвят ето там. Да. Аз предлагам и Дамян да ми донесе едно яйце, ако не сможем, че... Едно яйце да донеса? Да, моля. Ей, сега нося. Знаеш къде е сега. Докато Дамян ни носи едно яйце, тайно мога да те попитам. Добър шеф ли? Да, много е добър шеф. Най-добрия бих казал. Много е готин да се работи с него, защото е млад, интелигентен. Хората му се кефят и съответно. Може ли да готви? Ами, опитва се човека, но не му е силата. По-добре да си е шеф само. Добре, оставяме на специалиста. Аз съм само по пробването на храни и знам горе-долу рецептите, какво трябва да се случи, как трябва да се случи. Петър ме е научил вече. Можеш ли така по продуктите да разпознаеш какво готви? В момента готвим карбонара. Това е шоково замръзена прясна паста. Това са истински яйца. Това е панчета. Повечето заведения в България не правят карбонарата си с панчета, а слагат, как да кажа, за да не звучи грозно, ефтин бекон. Бекон и панчетата са от почти едно и също място, нали, Петър? Просто панчетата е по-високия клас месо, по-скъпо е, но е много по-вкусно и много по-приятно. Карбонарата пък сама по себе си има механизми на готвене, за да се получи перфектна, като примерно Петър е един от хората, които знаят как точно да, как се казва, да поширят, не поширят яйцето, да направят така, че да бъде пресечено правилно. Повечето семейни компании са създадени през 90-те години. Те вече се управляват активно от второ поколение собственици, чиято възраст е близка до тази на бизнесите. По данни на НСИ, към края на 2021 година, фирмите в България, които се самоопределят като фамилен бизнес, са близо 96 000 от всички активни предприятия в страната. Компанията, с която ще ви запознаем днес, е една от тях. Всичко за Валентин Георгиев и Янко Янков започва в малка работилничка за мебели през 1997 година с размери около 16 квадратни метра и няколко поръчки на мебели за някои от най-известните клубове и хотели у нас. Две години по-късно към начинанието им се присъединяват и техните съпруги Нина и Емилия. С идването на женската сила в екипа започва и производството на Мека Мебел. Двете семейства имат общо 6 деца и от малки всичките работят във фирмата през летните ваканции, а днес официално изпълняват отговорни позиции в компанията на родителите си и, както казва Янко с усмивка, почти се я завзели. Как се запалихте точно в мебелното производство? Частично започнахме като хобби, частично преди това имахме две заведения и един магазин за хранителни стоки.
и ползвахме услуги на мебелисти и дърводелци. Бяхме потресени от... Некадърността. Абсолютно. Един прекрасен ден решихме да добавим щанд за плод и зеленчук към хранителния магазин. И... Решихме сами да си изковеме тезгях за този плод и зеленчук. Така че това беше първата мебел, която направихме с него. Стане един доста футуристичен тезгях. Взехме машини по време от разни приятели и го направихме, стана супер и спестихме някакви звести. Тук всичко е много лесно и потръгнаха нещата от там. После почнах, какво направихме? Първо бара на... Баровете на Блейз. Да. След това почнахме да тази приятели имаха да правим заведения, правихме им барове, Рил Ванди. И толкова, че нещата се поставят много качество, много удобен, това човек, когато се старае. И двамата абсолютно от сутрин вече, по 12-13 часа работихме на ден. Сами си ги монтирахме, произвеждахме, попълвахме си материалите. Той се научи за две седмици на AutoCAD, което е страшно сложна програма. Купихме един компютър, едва-едвам събрахме $100, който загряваше на парното, защото иначе на студено не работеше. И така се учихме на първия бар сложник, когато го направихме в Формула 1. Да, за два пъти си отрязах тия три пръста, обаче те пораснаха на ново. Имате ли любимо нещо, което сте направили през годините? Дали заради историята му, дали заради труда, който сте вложили, или крайния продукт, всеки един от двамата? Значи ние сега не сме направили нищо едно и също. Ние сме започнали с всичките тези най-модерни заведения, Червило, Блек Лейбъл, Пицарито, Лубо, всичкото това сами сме го измислили двамата. Сами сме го правили, сме по 4-5 човека работници. И това, като направиш нещо, и много се кефихме, като правихме собственик на Червило, като карахте мебели, той вече караме всичко през нощта от 12-1 да монтираме, и той само ни потупа, вика и Ролс Ройс, се дойде на мебелите, което като те похвалите и потупат по гърба, тогава всичко е перфектно и за теб, и ти си удовлетворен от това цялото, което да направиш нещо. Така че всеки един обект от нас, който сме го направили с супер качество, и носи супер удовлетворение. Но няма едно и също повторно. Затова ще тези условни заведения на времето, където се правих и казина и всяко нещо. Аз иначе като най-добро, което сме правили, беше бар китара на Модерато. Най-сложно и най... Да. Един бар, който беше под формата на китара от Тора, извит с струни от ясен. Това ще го правихме в продължение на 4-5 месеца. Пак бяхме само двамата. Даже мислихме, че няма да го направим, но трябва да го направим. И след това вече почнахме по-големите поръчки да ни за по-големи, за като видяха колко качествено сме се справили по всичките обекти. Почнаха да ни възлагат все повече хотели, по-големи сгради, вече общежития. Офиси, апартаменти, къщи. Но най-големото сполучливо направихме в Софител Виена, направихме, а ти го разкажи, че по-добре го разкажеш за жена. Аз всъщност това е обекта, с който излязахме на външния пазар. Един хотел в Виена, който мисля, че тогава беше единствения 5+ хотел в Виена с архитект Жан Новел, който смята може би за водещ архитект в света. На финала на търга бяхме с Мултени, нали? Мултени са скоро един град за мебели, но така ли, че в търга го спечелихме ние. И то с качество? С мострена стая. От фирми правихме мострена стая, от 5 фирми, само чужестранни, ние бяхме единствената българска и Жан Новел каза, тази мострена стая ми харесва, тези хора искам да го правят. И това ни беше първия топ 5-звезден хотел. По
Според едно проучване, заради високите цени на апартаментите в града, много хора предпочитат да потърсят къща или затворен комплекс за същата сума в някой по-отдалечен квартал или дори в село около големия град. Тази седмица се срещаме с експерти в областта на имотите, именно за да поговорим повече за това какво ни дават затворените комплекси. И разбира се, понеже сме в Бояна, това ли е кварталът на богатите и защо цените тук държат постоянно високи стойности? Как решихте да се занимавате точно с тази дейност? Ами то, минаха вече почти 20 години. Както повечето неща в живота, нещата се случват случайно. Аз съм търговец по душа. Моето закаляване е в бързооборотната търговия в 90-те години. Смятам, че там се научихме, хората, които работихме в тези години, се научихме на много неща. Научихме се как да продаваме, как се продава трудно и в висока конкуренция. Без да имаме помощта на интернет, тогава нямаше все още интернет и общо взето продажбите се случваха винаги индивидуално или по телефона, или директно с крайния клиент. Това ми помогна страшно много. Случайно се включих в недвижимите имоти, но не ми отне повече от месец-два, може би преди 20 години, за да установя, да усетя в себе си, че това е моят бизнес, това е моето призвание, това е нещото, което искам да работя, искам да се развивам, да се уча, да мотивирам хора, да работиме вече 80-100 човека, развиваме заедно бизнеса на недвижимите имоти в Arco Real Estate, затова така се случиха нещата при мен. Предполагам, че за тези 20 години имате изключително много сделки, но има ли една, която бихте определили като ваш удар, като най-добрата ви сделка? Ами, в интерес на истината, като много млад търговец, консултант на недвижими имоти, почти не разбираш нищо. В първата си седмица аз реализирах наем на офис в офис града с месечен наем от около 15 000 евро. Дори самият аз тогава не осъзнах каква сделка съм направил. Беше наистина преди 18-19 години. Нямах представа все още за равнищата на пазара на недвижими имоти. После осъзнах, че това е била от най-сериозните сделки на пазара на недвижими имоти в София. Беше наем. Т.е. с годишен приход от около 160-70 хиляди евро. Иначе съм отдавал в наши имоти на една от най-големите компании световни под наем офис с месечен наем от около 70 хиляди евро. Тук говорим вече за годишен приход от около 800-900 хиляди евро наеми. Сключвали сме сделка за продажба на един магазин на връх нова година на 31 декември. Беше за над 1 милион евро. Това са сделките, за които се сещам.